И така, здравейте, българи! Днес ще ви представя едно хубаво, ново изявление на Тексаския департамент по лицензиране и регулация за промяна на времето. Законовата уредба за САЩ е глава 301 и 302 от Земеделския кодекс на Тексас. Правила дял 16, глава 79, практически акт да, акт за наименование да, инспекции не, съоръжения не, оборудване не, индивидуални лица не. Брой лицензирани организации са 6 за фискалната 2024 година. Брой действащи разрешителни са 6 за фискалната година 2024 година. Общата информация: Законът за промяна на времето е приет през 1967 година. Промяната и контролът на времето означава извършване на действия, чрез които се променя, контролира или се прави опит за промяна на естественото развитие на атмосферни облаци. В продължение на няколко десетилетия значителна част от щата Тексас извършва засяване на облаци с цел увеличаване на валежите. По-настоящем почти половината територия на щата, над 1/6 от обработваемите земи, попада в райони, в които се изпълняват такива проекти. Обикновено проектите се финансират от окръжни или междуокръжни водоразпределителни райони и от организации за опазване на водите. Всички проекти трябва да публикуват предварително съобщение в местните медии и да получат разрешително от Департамента за лицензиране и регулация преди да започнат дейност. Освен за увеличаване на валежите на потискане на градушки, в някои случаи законът позволява провеждане на местни избори, на които избирателите могат да гласуват за или против проект за потискане на градушки. Разрешителните се издават за срок от 4 години. Издаването на разрешителни. Всяко разрешително се издава въз основа на оценка на проекта и на подадените публични известия за намерение, както и на доказателства за застраховка. Обикновено 6 разрешителни действат едновременно на територията на Тексас. Те са с 4 годишен срок, като всяка година може да се издадат или подновят различен брой. През 2023 година е издало едно ново разрешително и е подновило 3 от предходната година. Само лицата или организации, които вече притежават лиценз, имат право да кандидатстват за ново разрешително. Историческите данни. Засяването на облаци с цел увеличаване на валежите традиционно се извършва в сухите или полусухи части на Тексас, където количеството валежи е по-малко от това на изток от 100-ния меридиан. В момента действащи проекти има в районите около Пампа, в Панханду, Станфорд, Ролинг Пленс, северно от Абилин, Пекос, Сан Анджело, Плезинстън, както и в областите около Уабок, Пленс, Биг Спринг, Уичита Фолс, Дел Рио, Каризо, Спрингс и Ларедо. Такси за лицензирани и разрешителни. Тип лиценз на разрешителното: лиценз за промяна на времето, първоначално заявление $750. Разрешително за промяна на времето $100. Поправка към лиценз $650. Поправка към разрешително $75. Каква е допълнителната информация? В повечето случаи проектите се спонсорират от окръжни или междуокръжни структури за управление на водите, чието управителни съвети се избират от местните жители. Понякога и фермерски асоциации или общински комисии участват в инициативите, включително чрез кампании за набиране на средства за проекти, насочени към увеличаване на валежите. Например, за дългогодишен спонсор е водният район Едуардс Аквифер в Сан Антонио, който подкрепя подобни програми повече от 2 десетилетия. Тези организации при кандидатстване за лиценз и разрешително представят детайлни оперативни планове, които се одобряват от така наречения Тексаски, Тексаски департамент по лицензиране и регулация. Представяте ли си за какво става въпрос? Така. И консултативния съвет за промяна на времето преди издаване на разрешителното. Изследване, проведено от професор от Технологичния университет на Тексас с помощта на Доплеров радар, показва, че засяването на облаци е довело до над 100 000 акра-фута допълнителна вода от 110 грамотевични бури през 2019 година. Средно засеяните облаци са произвели с 44% повече валежи от незасеяните.
Консултативен комитет за промяна на времето. Комитетът има 5 членове, назначавани от 4 годишен мандат. Той наблюдава проектите, дава препоръки и участва в процеса на оценяване на заявленията. Можем да ви дадем и контакти. За повече информация може да се свържете с отдел за стратегическа комуникация на Тексаската институция. media.inquiries@tdwr.texas.gov. Това е техният имейл. Можете спокойно да им пишете и да ги попитате какви са начините да предизвикате валежи в България евентуално. Защо? Защото вие имате един въглероден отпечатък, който ще трябва да си го плащате. За какво? Защото има промяна на климата. А промяната на климата и за него се плаща. Вие ще се скъсате от плащания, но както искате, проблема си е ваш, парите са си ваши, вашия труд и вашето време отива на вятъра. Така че можете от пусто в празно да преливате колкото си искате. Приятна вечер!